Да. Отваря да влизам, ай. Вие откъде сте? От радиото сме. От радиото. Добре, заповядайте. Тук. Some people tell me that they need help. Some people get fucked up another hell. Now! Добър вечер, гости на Клуб Версус. Здравейте, телевизионни зрители на невероятното DJ шоу Скреч на ефир 2. Две повече от едно е. Всеки те го знае. Аз съм Стоян Фили за всички тези, които ме познавате като DJ Happy Fine. Моите поздравления. В случай, че не сте гледали предаването Скреч на конкурс за DJ, като победител в него става телевизионен DJ на месеца, през който то е снимано, както и получава правото за участие на финал, който ще бъде сниман през месец декември на 1997 година до определене на DJ номер 1 телевизионен на България. Общият брой на участниците в отделните предавания до финала е 3, като те могат да се явяват както индивидуално, така и като отбори. Регламентът на конкурса Скреч е от 2 части, като в първата част всички от участниците получават правото, като време е на 2 минути и половина за скречове, ефектни миксове, трансформинг, кътинг. Могат да ходят по глава, могат да правят каквото си пожелаят, но важното е те да музицират. Именно това е едно от достоинствата на предаването Скреч, че то стимулира правенето на музика на живо, вместо да я отразява. Нали знаете, аз съм DJ Happy Fine и гледате Скреч! Тази част е състезателна, тя определя победителя. Тази част се оценява от жури, което тази вечер е в състав. Мастер церемони, Камен DJ, Стиван, Жоро, Микс Благоев. Yes! И още нещо интересно, което трябва да ви кажа е втората част от конкурса Скреч представлява 5-минутна дискотека. Или ние всички тук като публика, 16-те бурни овации, аплодисменти, трябва да определиме призьора или този от участниците, който ще си тръгне от тук с наградата на публиката. Окей? DJ Ялта! Ох, DJ Ради! То е едно и също. И DJ Фаци! Просят меня повторить. Итак, сейчас будет исполнена знаменитая музыкальная пьеса. Wow.